величествените българичишки скали. Фондация Наша дома България беше преди 6 години тук, когато направихме първото наше събитие. То беше с екип от 6-7 души и тогава издигнахме балони. Ето тук се издигнаха три балони и полетяха за първи път над тези причудливи образования. А сега днес сме се събрали екип от над 300 души, за да прославим Бога, да прославим нашата славна история, заради любовта към Всевишния, към Отечество, към ближен, към дом. Защото, както свети Йоан Рилски казва, какво да въздам Господу за всичко, що ми даде? Много са Неговите благодеяния към мене. Понеже Той милостиво погледна от светата си висота на моето смирение и ми оказа помощ да претърпя всичко. Не аз, а Христовата сила, която е в мене. Защото от Него е всяко добро дарование и всеки съвършен дар отгоре идва.